Здравейте! Напоследък все повече се срещам с хора, които нямат определени критерии за партньора, който трябва да бъде до тях. За да имате такива критерии, седнете и си ги напишете. Кое за вас е важно? Какво образование да има, години, какво семейно положение, да има ли деца, да няма ли, за какво точно на вас ви е нужден този човек в отношенията? Какво бихте вложили в тази връзка и в тези отношения? С кои от вашите силни качества участвате в създаването на тези партньорски отношения? Какво се очаква от вас? Как да се включите в това партньорство? Всички тези неща трябва да бъдат изяснени предварително. Защото когато не слагате основи в важните елементи, които ще градите като отношения, тогава вашите отношения ще се сринат много бързо. Ако този човек, когато в момента имате като насрещен партньор, не покрива вашите критерии, вероятността да ги покрие по-нататък е нулева. По-скоро отношенията ви ще се прекратят, отколкото да се надградят. Затова правилно и честно поставяйте спрямо себе си и спрямо хората срещу вас вашите критерии за партньорски отношения. Ако бъдете честни, ако честни слагате картите на масата, тогава вероятността да ви се случат нещата е по-голяма, отколкото ако вие лъжете себе си и подмамвате партньора или мъжа срещу вас с напразни обещания. Бъдете искрени, бъдете себе си, бъдете уникални и идентични. Само тогава можете да заложите на най-правилния кос, а именно вие самата. Дайте си онази реалистична представа за нещата, която искате от партньора и това, което сте вие. Само така можете да изградите здрави взаимоотношения, стъпили на сигурни критерии. Запишете си всичко, което е важно за вас, като покритие от страна на мъжа. Дайте какво вие можете да допринесете за тези взаимоотношения, защото взаимоотношенията винаги се градят от двама. И когато всеки влага най-доброто от себе си в тях, успехът е гарантиран. Когато има съответственост и когато има любов. Пожелавам ви да имате любов в съответствие на вашите необходимости. Един чудесен ден от мен!